до сега наставниците по физичко се много дясно, че въдадената сострива, въдадените услови, кои ги имаме по училището. Имаме едно голямо спортско игралище за голем футбол и в училищният двойпа и зимски услови, значи наставата в главном се отрива знате. За това ово игралище, за нас като училище, како, значи, да, како училище, за учениците значи много. Еве, от какво е вече направено, децата се нон-стоп се играят и те како, кои са максимално. Додека в попладневните часови, тук се е младинците от селото, кои сте така, кои сте за своя. Много значи за нас, бидейки училището от своето постоянно от 1964 година не е имало спойско. Колко ученици има в основно училище, братя? И вкупно? Вкупно има 297 ученика ова учебна година и много ме радва факта, че имаме и много по-голем брой на превачения в относ на мината на учебната.